Заснет на гроба на Иван Вазов скандализира мрежата. Певицата Андрея пусна нова песен, като сама посочи, че видеото към нея е заснето именно на гроба на Вазов. В пост в социалните мрежи тя пише, че причината да заснеме видеото там е разказ на прабаба и за срещата и с Вазов. Подробностите сега от Диана Теодосиева. Диана, здравей! Здравейте, намираме се зад църквата Света София. Именно тук е гробата на Иван Вазов. На 1 юли, 8 дни преди да отбележим 173 години от рождението на Вазов, певицата Андрея публикува новата си песен. Тя е кавър на сръбска песен с турско име. Ние успяхме да се свържем с нея, за да можем да я попитаме защо е избрала именно тук да направи своето видео. Тя ни каза, че отказва интервюта пред медиите и коментира творчеството си единствено в социалните мрежи. Именно в социалните мрежи тя сама е написала, че тук е заснела видеото, тъй като нейната прабаба се е срещнала с Иван Вазов. Той е дал цвети и е казал, че никога не трябва да спира да пее. Това, разбира се, събуди широка дискусия в мрежата. Защо трябва да се прави видеоклип на песен именно на гроба на Вазов? Сега с нас е Мирела Иванова, която е поетеса и драматург в Народния театър Иван Вазов, както и дългогодишен уредник на къщата музея Иван Вазов. Добро утро! Първо да ни кажете как се запознахте всъщност с видеото и каква беше вашата реакция? Добро утро от това свято място. Някога това е била триангулачната най-висока точка на София и не случайно тук е избрано мястото за вечен покой на нашия национален класик. В социалните мрежи прочетох за това видео и с огромно усилие на волята успях да го изгледам и слушам. Струва ми се, меко казано, кощунствено социално неприличие да включиш гроба, мястото за вечен покой на нашия национален писател в един такъв чалга продукт. Мисля си, че освен арогантна рекламна цел, това показва и изключителната ценност на разгащеност, буквално, която ни владее в момента. Никакъв респект към живота, към смъртта, никакъв респект към мястото, което наистина е енергийно място и не случайно гроба на големия ни поет, се намира между най-старата Софийска църква, Света София и катедралния храм. Тя всъщност споделя една история, историята на прабаба, която се е срещнала с Вазов. Може ли все пак по някакъв начин да оправдаем нейните действия? Струва ми се, че дойде време, в което нямаме право да оправдаваме всяко подобно, кощунствено буквално действие. Първо, няма необходимост да се притуря допълнителна жълта митология към митологията, която владее около личния живот на Вазов. Има твърде малко доказателства за много от неприятните и пренеприятни клюки буквално, които витаят около неговата личност. И затова никакво оправдание не е оправдание в случая. Още повече тя не идва тук, за да се поклони, за да се смълчи, да помисли, а просто употребява в грубия смисъл на думата това място, за да си съчини или за да разкаже някаква история, която отгоре на всичкото изглежда и недостоверна. Цел провокация ли е това да дойдеш именно тук на гроба на Иван Вазов, за да снимаш видео на сръбска песен с турско име? Разбира се, че е провокация и мисля, че тази провокация не е първата, на която ставаме свидетели. И затова и ми се струва, че тези, които слушат и гледат този клип, биха могли като извинение да дойдат да се смълчат пред гроба на Вазов и да помислят за това, кое е важното, кое е ценното. Подобна злоупотреба с националния ни класик, с неговия гроб, наистина звучи мерзко. И нека всеки от нас да си даде сметка, че
Вазов ни е подарил цял един национален космос и с него можем да направим какво ли не, да вървим изправени, да си го рецитираме на ум и глас, да избираме в коя вазова творба да живеем, вместо да злоупотребяваме с присъствието и вечния живот на нашия национален класик. Казвате злоупотреба. Трябва ли тя да понесе някаква санкция за това, че е заснела това видео именно тук? Струва ми се, че ако има подходящо законодателство, всички подобни деяния трябва да бъдат санкционирани. Не съм така добре запозната. Достатъчна е санкцията на слушащата публика, на четящите и мислещи хора в България. Това презрение, което ще демонстрираме спрямо подобно социално кощунствено неприличие. Много ви благодаря. Както разбрахте и от Мирела Иванова, наистина не е редно да бъдат правени такива видеа на гроба на Иван Вазов. А иначе ние потърсихме Столична община, както и Министерство на културата. От Столична община ни казаха, че за да бъдат заснети такива видеа, те трябва да бъдат уведомени. Те направиха проверка от началото на годината до момента. Няма нито една заявена за точно това място за снимане на такъв видеоклип. А иначе от Министерство на културата казаха, че ще направят проверка. Все още не са ни дали каквото и да е известие какво всъщност се е случило след тази проверка. Така че чакаме развитие от тях. Диана, благодарим ти с призив да почитаме и да помним героите си. Се разделяме, но само за кратко. Продължаваме след секунди с още интересни теми.